Але, микрофона. Ще го лапна. Като спрем записа. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Фокса и днес ще влезем в Оме ТВ, като хората, на които попаднем, ще имат една задача. Да ни оценят 1 до 10 и накрая ще видим кой е изкарал по-високата оценка. Ма той сега е с нова... Ама чакай, той аз съм с нова прическа, ама ти си нагласен. Гери го, това си ти лъж ти. Да не гръмне само тук. Че... Лъсната рабин... Чакай да извода куфърчето. Другото, което е, хора, да ви напомня, че заедно с Puma, които са в колаборация с Rip and Dip, заедно с тях правим раздаване на едни много яки обувки в Instagram профилът ми. Подай обувката. Ако искате да притежавате такива обувки, посетете последният ми пост в Instagram или просто линкът, който ще бъде най-отгоре в описанието. Задачите са супер прости. Да споделите на стори, да последвате мен и Puma и да тагнете двама приятели в коментарите. Да, да. И ще имате шанса да ги спечелите. Аз... Вече има над 500 записали се, така че... Аз ще спечеля. Ще взема обувките. Между другото, аз в момента съм и със стегнат панталон, който е брутален. Мен супер много ме кеви. Фокс, какво ще кажеш? Има котки. Много котки. Добре, пробвам. Еми, да влизаме в омето. И да видим на какво ще попаднем днес. Винаги, когато съм от тях на гости, попадам на някакви супер брутални неща. Готови ли сме? За атака в Оме ТВ? Никога не съм готов. И аз никога. Особено за Оме ТВ. На Пабло Ескобар ми замяза за малко. Какво става, братле? Ти причаш на Ецо Хазарта, а ти на Пабло Ескобар. Той е Пабло Ескобар, аз ли? Ти си Пабло Ескобар, пък другия е Ецо Хазарта. Добре, хубаво каза на кой приличаме, а как би ни оценил от 1 до 10 и двамата? В смисъл, за него и за мен оценка. Значи, но хомо, на Пабло бих му дал 7, на Ецо Хазарта 8,5. Защо? Ма Пабло Ескобар е по-така висока личност. Ама е мъртъв. Нещо, което искам да ти кажа, така. Раздаваме с Puma ето такива кецове. Ако отидеш в Instagram профилът ми, можеш да се запишеш за тях, ако желаеш. Чакай малко. Аз Пабло Ескобар съм виждал някакъв Instagram, TikTok, нищо срод. Инфлуенсър ли си? И двамата сме. Не знам, изнасям. Тебе не съм тъждал, ама друг момче съм го виждал. Да, слушам. Puma, така, Puma, ами, ако влезеш в Instagram профилът ми, Васил Долна Калинчев, на последният ми пост, реално има раздаване на ето такива обувки. О, тежко газаре това. Пава Ескобара пруба. Добре, благодаря. Чао, момчета. Лека вечер. Чао. Лека вечер. Започваме силно. Мислят ме за Пава Ескобар. Но си мъртъв. Давай да записваме оценките. Няма да се разминеш. Окей. Чакай. Аз те питах, ще ми трябва ли тетрадката, ти казвам не. Ами, къде е? Прибрах я. Чакайте да се заредим с кислород. Започваме много добре. Чакай, бе! Разлях вода. Фокс, компютърът се обща. Хора, този ненормалник е с отворен кейс. И аз направих така. Мале, ако беше станало нещо, ще я те убия на работа. Аз ще го добия себе си, не знам за какво говориш. Да. Това беше най-тъпото решение, което си правил и взимал. Аз взимал ли съм умни решения? Това е не знам. Ми. Сърцето ми спря. Виж, от тези химикалка. Ох. Не ти ли, Миндара, Илон? Здрасти. Момчета. Здрасти, пичове. Какво става? Конър Макгрегор е в България. Верно ли? Да. Вие познавате ли си с него? Ние се сбихме на ринга с него. Кой победи? Аз победих, не знаеш ли? Личи ти, нямаш поражения. Що не ти лати парена? Мога да го бия само е по това. Това ли е тайната съставка? Да. Тайното оръжие. Вие къде сте, какво правите? От София сме, влязохме да се позабавляваме и да направим едно предложение за всички хора, които гледат. Раздаваме ето такива кецове. Ако искате да се запишете, това, което трябва да направите, да влезете в Инстаграма ми и да погледнете последният пост. Аз нямам Инстаграм. А чай, защо имате балони от заре в колата? Моля?
И защо имате балони отзад в колата? Балони ли? Да, само един остана от снощи. Само... Какво е станало с нощи? Празнуваме, празнуваме победата! Да. Имахме 10 плати, остана само една, 9 ми. А, добре, добре. А, и още нещо, пичове. Да ни дадете една оценка от 1 до 10 на двамата. 10, брато. 10 на кой? Мене... И на двамата, пичове сте. Десятка, добре, записваме. Защото си правим едно състезание. А другото момче, какво казва? Виж, за, дето ти с часовника ти давам 10, на тебе 8. Не! Мой човек! Мерси. Не, сериозно, ще има момчета. И на двамата ви давам по 10. Мерси, мерси много. Пожелавам ви успех. На нас приятна вечер и повече да пиеме. Чао, чао! Само да ви питам, на нас по колко ни давате? Какво? На нас по колко ни давате? От 10 сте 12. И двамата ли? Да, да. Особено ти пиеш Конър Макгрегор. Ама той ти каза по колко, само по това. Това е тайното оръжие. Какво, какво? Що не отивате да го видите? Той е София. А, да имаме си други работи, ние завършене. TikTok нямате ли, момчета? Имаме. Какво е TikTok? Васил Долма Калинчев. Аз съм Шао Фоксбе. Може да го напишеш. Да, ето долу, може да го напишеш, да може после да ви спратим тук. Долма Калинчев? Да. Да. Ай, това е моя. Ето го и него. Там да го скривам, да го може после да се запази. Добре. Лека вечер. Чао, чао. Пожелавам ви успех. Лека вечер. Той, те бях много ти. Мисля, че аз взех десятката обаче. А, две десетки взе тоя. Така, до тук си с 27. А ти? Аз съм с така 16... 26,5. Виж, не знаеш, по-добрите печелят се. Рано ти го кажа, ама... Научи се да губиш просто. Ей, сега ще извадя един нож. Аз ще извадя една раница, внимавай. Здрасти. Здрасти. Какво става? Чакай, бе. Вие на лайф ли сте? Не. Кой, бе? Снимате ли видео? Може би. Тега, какво? Абе, той да дойде на гледа OnlyFans? Не знам. Не, бе! Просто съм голям фен. И много ще радвам, ако съм за видеото. Може ли да ни дадеш оценка от 1 до 10 на двамата? Как би го оценил него? 10, защото съм с голям фен и на двамата. А на мен? 10. Добре, имаме по 2 десетки. Ей! Добре, мерси много. Мисля, че ще продължаваме напред. Лека вечер от нас. Чао, чао! Чао, чао! Здрасти! Здрасти, брат! Таван то! Тия двамата, че ги забравих как казвам. Какво става? Нищо, брат, при те, какво става? Еми, пиехме с мечки до сега. О, аз сега си приказвах сами момичета. А. Така, сега обаче, докато си приказваш с нас, искаме да те накараме да ни оцениш от 1 от 10 и двамата. Айде. Айде, колко му даваш на него? Ма, като аутфит или общо? Общо, общо. 9. Добре. Бере, ме ми се струва по-грозен. Лото. На мене колко ми даваш? И на тебе ще дам 9. Добре, окей. Добре, поне сме по-равно. Да, да, да. Продължава силно битката. По-равно, няма да е един да по-от другия. Еми, за жалост, обаче не всички ми са така. Е, да не да си на стрим случайно. Не. Добре, брате, айде, чао, лека вечер, мерси, че не ни скипна. Айде. Не. Ще те убия. Какво? Така. Мисля, че още съм пред тебе, не че нещо. Здрасти. Какво става? О, мага. Абе, ти тиктокър ли си между другото? Ти си тиктокър, нали? А, да. Викам, аз имам малко последователи, а тебе те знае цяло България. Какъв е мърдия, брат? Кое, аз съм, не знам, кой говориш, аз тебе съм те виждал, буквално, хуйкото ми е пълно с тебе.
Не знам, брат. Не се срещам. Не съм известен. Защо бият телефона? Питай, брат. Какво? Не пика, не питай. Абе, какво ми прави телефона? Ти ще го струшите. Да ни оцените от 1 до 10 и двамата. Смисъл, него да оцените и мен отделно. Не по аутфита, като цяло. Общо. Като цяло? Да. Момчета, като лично, на двамата ви давам 10 от 10. Като при Чесли Shadow Hex ти давам 3 от 10, брат, от степени си малко. Защото какво? Защото не знам, брат, не ме кефи степените, не са много така след. Не знам това степени. Добре, а него колко му даваш? И па е... па... 7 може би. 7 от 10. 7-8, брат. 7-8? Че? 1-2-8. Ама сте пичове, момчета големи. Пишате 7. Пишете 5. Мерси много, момчета. Чуваш ли, момчета? Не, бе, играхме казино и... Ясно. Не е пуснало. Да, момчета. Айде, момчета. Чао, чао. Чао, чао. Е, те бяха готини. Мисля, че ме изкефиха доста. Колко ти писаха като оценка между това? А, само мене питам, питам. Аз си тръгвам. Да, да, по-по ме изтръгвай, верно, не ми трябваше. Буквално, дали ми 7 или 8, той не иска да напише по-високото число. След това, ако загуба с една единица, той е виновен, да знаете. Искам бунт в чело. Здрасти. Да, да. Тоя! Сети ли се му? Какво става? Не знам. Стресира момичето. Какво става? Стресира момичето, наистина, какво направи? Стресира момичето, виж какво направи. Тръгвам си. Тръгвай си, махай се, махай се, наистина. Ле, стой! И скриншоти прави! Издадоха те! Какво правите? Нищо! Защо така се стресирахте ние? Защото не очаквахме! Еми то ние не очаквахме такава реакция. Тъй като сте единствените момичета, които не ни скипнахте, имам един въпрос към теб. Как би ни оценила от 1 до 10 и двамата? По отделно. 10. И за двамата ли? Ела да виж кой е първи, тогава да отзвива. Трябва ни и оценката на приятелката ти. Трябва да ги оцениш от 1 до 10. 10. Това какво значи? Да, това може ли транслейтър? Трябва 10 и на двамата. Той не е ли малко по-така? Не, не, той не е ли малко по-така? И двамата сте си супер, ара, бе! Мерси много! Ще си я стресирал, виж. Какво причини на едно момиче. Да, да, скри се, мисля, избягай по-добре. Мисля, прави ще... Давай, ето, ето. Да, давай. Жао! Ще улесни живота на всички, давай. Ара! Отвори си тераста. Аз качвам през прозореца, чао! Чакай, чакай. Не. Не. Добре, аз нямам думи, не знам какво да кажа. Ти сега стресира и него. Браво, браво. Вече и ти стресира него. Сега какво трябва да направя аз? Аз не ставам сам. Сега аз трябва да спасиш. Какво? Отиди да го спасиш. Не, не ми трябва. Даже чакай малко. Да, така е по-добре. Да затворя и прозореца. Еми, добре, момичета. Мерси много за оценката. Мисля, че тук ще приключваме. Оставам го него на балкона. Но да. Айде, мерси много и лека вечер. Чао, чао. Ще седя на мястото. Ще седиш там, а? Да, на дъното. На дъното, където е мястото ти. Виж. Аз така, ако искаш му да се запишеш уроци, скромно, скромна цена е за тебе, приятелска цена, 20% отгоре, 120 лева на урок. 20% отгоре. Ей, пичове, Фокса ме победи в битката с оценките, резултатът е 103 на 98,5. Какво безобразие, направо не мога да повярвам. Да, изобщо не очаквах, че спечеля на живота. Паля колата и си тръгвам. А вие да не забравите да се запишете за раздаването на мега яките обувки на Puma в колаборация с Rip & Dip. Като мен целият аутфит просто
брутално много ме кефи. Така че линкче към раздаването ще откриете долу в описанието. Надявам се видеото да ви е харесало и да сте се забавлявали. Ако е така, искате още подобни, жмете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за каналите ни, като линки към неговият ще откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. До скоро.